Здравейте, скъпи приятели! Кой обича джудо и другите бойни изкуства? Така ли? Аз много радвам се да посрещам днес в Белово, в град на джудота, с главен треньор на клуб на джудота, Иван Бакарелски. Здравей, Иван! И Иван, кажи, кой могат да влизат в зала по джудото в Белово? Абсолютно всеки в всяка вода в автомобила, без ограничение от Бога. Който има желание, винаги е добре дошъл да прекрачи прага на нашата зала, винаги има какво да научиш. Както и преди, но сега няма в момента по-възможност ученици, просто понеже се наложи да работят на друго място, но продължават да тренират онлайн. Мисля, те тренират и ни пращат тренировките, имаме една специална група по джудо, която тренира и преизпраща тренировките и все пак, макар и до дистанция, пак тренираме заедно по определен начин. Но в момента просто в залата нямаме по-възрастни ученици, понеже така е поне положението такова. Къде намирате залата? Залата се намира в читалището в град Белово, на втория етаж. От 2013 година до сега без пивка за всеки ден. Ние сме тук, тренираме и създаваме бъдещото поколение спортисти. Ти може да кажеш за някой, кой преди времето и сега някой има достиженията в спортната дейност в джудото? Ами... Значи от старото поколение Васил Величков. Той стана вице-шампион на България. Шампион по самбо. Васко Бончев, няколко пъти шампион на България, шампион на самбо, няколко пъти втори, трето място на републиканца. Любомир Гроздамов, който забрал овациите самбо, мисля, че беше няколко пъти второ, трето място и шампион, мисля, че ставаш сега, ще извърши. Турнири, международни турнири има много значение. Постижение просто да, не забравя. Те са постоянни състезания и почти без медал няма. Много рядко имаме състезания, които се превърнем без медал. Какво ти мислиш за джудата? Аз... Знаеш какво питам? Според теб джудо какво дава за човек? Здраве, което е най-важно. Дисциплина, което помага за житейския път на даден индивид, без значение в коя точка на света. Значи като цяло джудото първо е начин за ментално развитие на човека, а след това спортна дейност или каквото и да е след това. Чигоро Кано, когато го е създал, да е даже не е имало и състезание по джудо. Състезанията се явяват много по-късно в историята. Той го е създал като начин за комуникация и възпитание между отделните личности. Понеже Япония по това време е била строго организирана, и джудото е дала просто един начин за по-бързо развитие на човека. Физическо, психическо и най-вече социално развитие на хората. Ти завеши спортната академия в София. Продължаваш ли да изучаваш някакъв педагогически дейност, да нещо... дейност в областта на джудото. Аз познавам ти още и съдия на джудото и такова. Проблема на всички треньори днес, не само в нашия спорт, но в който да е друг спорт, че когато завършат образование, те просто спират да се надграждат. Получават един пакет от знания, ето така. Но продължават своето развитие, не спират да четат и не се обогатяват повече, което се отразява на спортната дейност по принцип. Значи не съм спирал, откакто завърших, постоянно се опитвам да намеря някакъв нов начин, някаква нова методика, постоянно се търся, за да улесня преподаването, за да улесня постиженията, за да улесня възприемането на самите физически упражнения, техниките и по-бързото израстване на ученици. Ти какво ти търсиш от своите ученици? Най-вече търса да се изградат силни, като лични и физически силни. След това вече, ако самираше, имат желание,
и пускам на състезание за някакви спортни резултати. Първото нещо е да израсна здраве, защото в днешно време проблема се запръстяваме и всичките проблеми, които се положат в днешното общество с многото храна, изобилието на храната, създава изключително проблеми, като деца с диабет и сега предвидим и мярка разстояло за подагра, даже вече имам, доколкото знам тук в района на дете с подагра, което в принцип е било царската болест. Не става за лекар, сега всеки втори ден. Най-важното е да израстат здрави, иначе всичко става на това. Какво ти можеш да кажеш на деца и на възрастни хора, да може би нещо да кажеш на тях да изберат джудото? Без значение дали е джудо, лека атлетика и какъвто и да е спорт. Просто тренирайте, защото ако не тренирате, движението е живота. Ако не се движите, значи сте умрете. Без значение дали ще е джудо, дали ще е някакъв друг спорт, просто тренирайте. Тренирайте, защото виждате как е положението в световен мащаб, закъснявате все повече нови хора има и то само единство, защото има твърде много и никой не се движи. Твърде много поемаме, твърде малко се движим и ето го резултата какъв. Много благодаря, Иван. Ако ви живеете в Белово, град на джудото, заповядайте в читалище. Изучавате джудо всеки Божи ден тук. Влизайте, питайте, опитвайте и можете да намерите за себе нещо хубаво. Нещо харесва. Да виждане!